Здравейте на всички, добре дошли в канала на Restore Auto Detailing. Тук при мен днес е Volkswagen Passat. Интересното на автомобила, боядисване частично ще рече почти цялата половина. Таван багажник не са, затова е почти, капак също. Задна броня и цялата лява страна с едни преливки смотани, водни шкурки и така нататък. Имаме омара върху прозорци, така че в този епизод ще ви покажа всъщност как да премахнем омарата по най-лесния начин и по... пак е лесен, но е малко по-бавничък. Така че ако това видео е за вас, останете до края, за да видите какво ще ви покажа. Така както съм ви позиционирал, всъщност може да видите петънцата, просто е много тъмно, тавана е къдрав, малко трудно се забелязват, но това е омарата, която съм оставил. Една половинка ще ви дръпна да ви покажа. В същото време автомобила, това, което виждате в момента, автомобила е боядисаните зони, омарата, остатъка, сравнително окей боядисване. Човека си го харесва, така че това е най-важното. Дръпнах и няколко тестчета, може да видите капака в какво състояние след първата ни стъпка. Омарата пречи дори на отражението, не е хубаво, така че всъщност ще дадем един приличен вид на целия автомобил. Затова всъщност оставих за целта и два прозореца за демонстрация. Сега ще ви дръпна малко по-хубаво да ги видите. Ще започнем работата след малко. Не знам кой от двата, така че ще преценим движение. Тук съм оставил също омара. Едната половина е изчистена, а другата е за демонстративна цел. Това всичкото е омара от следствие на боядисването. Така, това, което ни трябва за целта: препарат за прозорци, ножче за винетки, разбира се, един микрофибър. Зумнал съм в тази зона, защото омарата се вижда. Пръскаме препарата за прозорци. Желателно е да не го пестим много. И започваме в една посока. Полагаме леко натиск с палеца върху ножа, за да може да има ъгъл, да не хваща на стъклото. Шансовете да го надраскате са нищожни, но все пак трябва малко да се внимава. Затова казвам ъгъла на ножа. Ще завършим, за да ви покажа резултата, но разбира се, това е бавния метод. Добър е, става, но е доста по-бавничко. Можете да видите, само да дръпне влагичката. Дай ще ви сваля за отблизо. Ето ни чиста зона на стъклото. И сега ще ви покажа, ето остатъци от омарата. Насам е чистичко. Разбира се, по-лесният метод, който е от тази страна, е просто да полираме стъклото. Сега ще ви покажа. За целта за полирането на стъклото сме с микрофибърен диск, нормален Heavy Cut Evocar. Слагаме и буквално за 5 секунди работата ни е готова. Ето ни резултата тук, където е готово, и тук, където не сме го докоснали. Разбира се, не всеки има машини за полиране, не всеки има пасти. Затова
показваме метода всъщност и с ножчето, който е по-бавничкия, но върши работа. И така, това беше всичко от мен за този епизод. Надявам се да е било нещо полезно. Видеото с Волгата ще изчакаме да мине сватбата, да ми дадат някоя снимка, може би някое клипче от сватбата. Ще го обработим и ще го качиме. Автомобилът стана уникално, хората са много доволни, естествено ще бъде и преобладисан, но както и да е, това надявам се в следващия или последващия епизод. Сватбата е следващия уикенд, така че мисля, че ще се справим бързо. Това беше всичко от мен. Ако имате някакви въпроси, отдолу в коментарите за записването за семинара на 28 септември на лично съобщение в Messenger, Viber, YouTube, насекъде, смисъл, и навсякъде, както и да е. Чао от мен, до следващия път.